Имотите и терените публична собственост трябва да се търгуват по-ефективно. За това апелираха експерти в сферата на недвижимите имоти и юристи. Държавната и местната власт са най-крупният разпоредител с имущество в България и затова въвеждането на добрите практики е от особено голямо значение за съответните бюджети. Националното сдружение за недвижими имоти и експерти от специализирани сайтове обявяват конкурс за най-добро разпореждане с обществени активи. Гражданите и бизнесът могат да гласуват онлайн до края на годината. Институциите трябва да бъдат активната страна и да полагат усилия да стигнат до пазара. Един от начините е още в началото на годината всяко ведомство да обяви какво мисли да продава, а не да се изчаква последният момент, когато притиска и законовият срок. Трябва да се променят сега действащите модели за продажба, като например чрез публикуването на незабележима обява в някой всекидневник, коментират още експертите. Юристът Адриан Илиев даде пример, при който терен от около 200 декара в източна България е продаден от общината за 25 000 лева, а след 10 дни препродаден за 3 милиона евро. Не на последно място, устарелите икономически механизми за оценка на активите също се явяват лоша практика. Като цяло недобра практика е да се оставят нещата в последната им фаза, когато вече има конкретни срокове, свързани и с нормативни, а в някои случаи с правни необходимости, да бъде продаден на всяка цена конкретен имот, било то поради задължение, било то поради решение на някакъв орган административен.